Nee. Тук снимай, дай дупките. И тук с една пиличка. Голямо стъргане да направят дупките с косейния вътре. Само махнах ръбовете, но то трябва още. Това е пиличка от тия зарезачките. Тук съм сложил малко тиксо да не нараня дупката отгоре. И така. Иначе се прави с едно специално нощче, което нямам. Сега хлопките излизат малко по-добре, но ще станат още по-добре. Наре от втора октава хлопка. Отдолу не излизат. Влязох в друга мелодия. Чао!